Както се убедихте от миналия път, аз съм избрал нестандартни неща. Мислете нестандартно. Out of the box. Все пак е Коледа. Добре. И Явор каза футболни личности. Аз не съм избрал личност, а много популярен през тази година, по принцип и преди, футболен термин. Термин ще избрал. Популярен в България набил, придобил особена популярност, футболен термин. Фалит. Не. Бокс ту бокс. Не. Чай, с какво е свързан да питаме? Придобил популярност в България. Маестро. С глобка. Не. Добре, покрай... Придоби популярност с фенове. Протест. Не. Добре, покрай някой конкретен отбор ли го е придобил тази популярност или общо покрай продукта? Покрай конкретен отбор, но не клубен, айде ще ви спаса. Покрай националния отбор. Да. Нулева година. Не. Ютия. Ма не, то не е... Какво? Ютия, да отлепиш ютията. Не. Чакай, бе, покрай. Покрай националния отбор е... Да, много популярен стана. Израз. Израз, термин. А, то е преносен смисъл или... Или буквален. Буквален, супер буквален. Протест. Даже е прекалено буквален. Почти личност. Не личност, термин. Термин, бе. Термин, бе. Който... Неодушевен предмет. А, стига. Приземяване. Не. Снишаване. Не. Нещо не... Ще моля Бождар да покаже верния отговор. Не знам. Ето това го. Това е водоноската. Водното уредие, бе. Да. Малко ли говорихме за него сега? Така, да. Просто не, малко че, късно се цепих. Да, аз почнах протест, там да мисля в тази насока. Аз не съм съгласен, че водното уръдие е термин. Е, не ми термин не са. И как ще е термин? Е, как да ви го кажа са? Какво средство, моторно превозно средство. Предмет по-скоро, нали? Ама добре, айде, хубаво. Добре, то бе, си стана символ. Стана си символ. Няма да, за това го слушаш. Символ може би. Виж, символ беше правилното. Символ може би, символ да. Можеше, да, признавам. Хубаво. Добре. Няма проблем. Николайчо? Само за да си отворя да не стане някой. Да, какво ще преговори питате, си. Да, ти си преговори най-вече. Знаеш какво? Ти, ние да почнем да те питаме, ти тогава мога да почнеш да гледаш. Ебе, не бе, така бе, море. Ти се замисляш сега тук за... Айде, българин. Казва ви, че са предимно българи. Да, българи. Времето тече. Биш отболист на ЦСКА. Не е играл в ЦСКА. Левски играл ли? Да. 80-те години? Не. По-порано? Тоест, 90-те? Не. Новия век? Да. Биш отболист на Левски играл през... Слави играл ли? Не. В много други отбори ли играл? Нападател? Нападател. Шампион ставал ли е с Левски? Национал бил ли? Да. Национал да, бил. Да, не знаеш, ма известен като футболист на Левски или на друг отбор? Еми не, само сега. В смисъл... В Левски е дошъл в Бургас играл ли? Като известен, може би. В да Бургас знам. Играл ли? В Бургас? Бургас. Не. Пловдив играл ли? Славия каза, че не е играл, така не, ли? Не, Славия не е играл. Юноша на Левски ли? Не. Значи са го взели от някъде. Еми, взели са го. А, да, Емил Ангелов. Бабангидата да. Ли? Не. Ма той пе игра в Бургас. Не. Чиликов не е. Казва, защото не е играл в Бургас. Добре. От 10-та до 20-та година ли е играл или преди това? От 10-та до 20-та ли е играл? Да. Да, ага, значи по-пресни. От 10-та до 20-та е играл. Валери Божинов, ма той па беше... А, Валери Божинов? Да. Валери Божинов? Да. Ей. Да. Ей, ти хитрец. Защо? Не, загледах се, защото той има три периода в Левски сега, смисъл. Да. Трябваше ви кажа, че не е само 10-та, ама сега ще да кажа, че и от 10-та до 20-та и от 20-та до 21-та. Той... Добре, е, добре. Гати... Ние сме си виновни, че само около Левски се концентрирахме. Иначе... Еми, никъде не съм ви подвел за нищо. Да. Добре, okay. Яво. Сега, ако ме бехте питали, играе ли в момента още или не... Това никой не знае. Само той знае. Затруна. Тук пише в Уикипедия Костенец. Един мач, че... Играе в аматьорския футбол и в... Мини-лигата даже, аматьорската му лига. Се чу за пише Костенец един мач 4 гола с чертичка си реч отворен. Да. Беше няма ходил. Няма бенефис. Да. Айде, давай и Яво. Ами аз съм си намислил един испанец. Испанец. Световен шампион, европейски шампион? Не е световен, не е европейски. Добре. Актуален футболист? Не. Бивш футболист? Бивш футболист. Треньор? Да. Сега треньор ли? Да.
Биш Фудори сега е треньор на Барселона ли? Не е на Барселона. На Арсенал ли е? Не. На Реал? Не. На Валенсия? Ама, ви го питате сега ли на кой ли, на кой е бил играч или какво? Да, аз разбирам, че ме питате сега дали е треньор. Не, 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 досахте. Къде е играл? В Реал ли е играл или в Барса? В Реал играл ли? Дали е играл в Реал Мадрид? Да. Не, не е играл в Реал Мадрид. Барса играл ли? Не. Валенсия? Не е играл в Валенсия. Не ме питайте. В смисъл, няма да ви помогне къде е играл, защото не е, играл? Този не е век ли... прословута футболна. Този век ли е играл? Да, играл е този век. А и по-скоро минали? И предишния е играл. Какъв вратар? Играл е като... Не е вратар. Халф? Да. Казваш, че национал не е бил? Не е бил. Не... Футболната му кариера като футболист... Като треньор е по-известен? Да. Бил е халф? Да. Испанец. Испанец, който е бил е халф, по-известен като треньор. На въпросите, които ми задавахте за клубове, които... на които е треньор, аз отговарях дали в момента е треньор на тия клубове. Не е треньора на Арсенал. Не е треньора на Арсенал. Испанец, който е треньор, тук забихме лоши и... На мен ми се върти Емери. И изклати. Ханицарес не. С гонга Ники оцели Унай Емери. Редактор е твой човек. Защото се опитвах да викаме, то като футболист май... Няма, няма. Като футболист да, играл не... за Реал Сосиедад. Не го помня така, да, да, да. Но съвсем за кратко, Толедо, Расинг, Ферол, Леганес, Лорка. Не, не, Славе, да, няма, да. Това, това мислих. Това ли само аз съм с нула, бе? Ама имаме още една врат. Имаме втори тър. Чакай, голямо важно. Така че, добре, Ники. 90-та минута като Емо Костадинов срещу французите. Браво. Така, какво имах аз? Давай, Боре, ти си. Еми, аз като тебе, испанец. Добре, действаш футболист ли испанец? Испанец, пак ли? Да. Действаш футболист. Действаш футболист. Да. В Испания ли играе? Не. В Англия ли играе? Да. Играе в Англия, в Висшата лига. Е, къде е? О, първа лига. Испанец. Знам ли го? Нападател ли? Къде да играе? Не. Вратар? Не. Защитник? Не. Полузащитник? Е, да. Испански полузащитник. В лондонски отбор ли играе? Не. Родри? Не. Не е Родри. В манчестърски отбор ли играе? Не. В ливърпулски отбор ли играе? Да. В Ливърпул ли? Да, бе. Испански халф на Ливърпул. Е, Тиаго Алкантара? Е, па добре. Контузен ли е, да. Е, цяло... Да, бе, смисъл. Ако беха повече да питаме, ама... Добре. Аз и съм. Ами, мисля, че си ти. Приготвя следващия. Добре, след водното уреди ви карам пак да мислите по-така. Коледа е все пак. Добре. Как да го... Сега, новият трудно тук жокера да му кажа обяснението на тази футболна, нали? Футболни личности казва. Да, сега да не кажете после, че не е футболна личност, защото е футболна личност. Добре, футболна личност. Но очевидно не е играл футбол. Но не е играл футбол, да. Добре, футболна личност от България. Добре, която в момента заема ли някакъв активен пост? В смисъл, формален пост. Заема? Ръководен пост? Не. Работи. Работи за българския футбол. Ма сферата на футбола, да. Добре, като журналист ли работи? Да. Като... Журналист? Както го оцелял журналист? Много рано, бе, колко? Бойко Величков. Не. Добре, не е бил футболист, всъщност ти ми каза, да. Не е бил футболист. Не е бил футболист, но пък и журналист. Може би като много малък. Може да е бил футболист, но реално не е бил футболист. Професионален футболист не е бил, но е тренирал футбол. Добре, сега, по телевизията ли се изявява? Или в сайт, да кажем? И в телевизия. Като анализатор, гост-анализатор ли се изявява? Като анализатор. Не като госта, като анализатор. Като анализатор, по телевизия. И в телевизия, казвам. Не е Нико Петров, не телевизия. Само в телевизия се изявява. Да не е някой от нас. Водещ да не е на някое спортно шоу? Да. Ама по Макс Спорт ли е шоуто? Да. Ми, айде, аз ще пробвам с... така, 80-те години или е раждан? Това колко години прави до сега? Ми, те да знам. Там некъде, по-рано. По-рано, преди 80-те. Значи е Николай Чубе. Значи е Николай Александров. За 3 секунди ли го заградих? Станах за загадки вече, че това пускат. И ти си писател, аз трябваше кажа писател, бе. Кажи писател, бе. Не се сети, бе. Какъв анализатор, писател, бе.
писател. Той гони, той гони Иван Вазов вече. Не се сетих, трябваше писател да ви кажа да се чуете. Така е, нова сме почнали, така че. Добре. Добре, хубаво. Ето. Добре. Добре, ще писа точка. Може да записа престижна точка. Иначе... много дръпна с... Не, аз и миналото записах, бе. Сега... Не, не, казах, точка. Е, не, а, едно време. Ще се обидали понеделник. Може, това е по-ординари такова. По, нали, смисъл, връщаме да. Пак... По-ординари. Еми, не знаех, че... Да, в смисъл, трябваше да... Българин. Чакай да извадя тук статист. Българин, който си е бивш футболист, например. Бивш футболист е точно така. А треньор бил ли е след като е бил? Да. А още треньор ли е? Не. Май. Добре, футболист е играл ли е в ЦСКА? Много сложен въпрос, ама... Пак ли не знаеш, бе? Не. А известен старш треньор ли е бил? Дали е бил известен старш треньор? Или по-скоро го до помощник? Стамен Белчев. Не е чак толкова известен като треньор. Ама като футболист е ставал шампион на България, примерно. Става е според мен. Да не е менеджер. Става е, става. Национал бил ли? Бил е, да. Да не е менеджер. Флевски играл ли? Не. ЦСКА? ЦСКА не е играл, така ли? Не е играл. Ох, Боже. Не е играл. Добре, 90-те години национал бил ли? Да. На световно играл ли? 94-та не е играл. А 98-та? Играл ли? В групата ли е бил? Не, подготвен съм. Тук признавам. Дай прескочете го този въпрос. Милен Петков. Не. Той се чуди дали е играл в ЦСКА, значи... Не, аз се чуди, защото ще разбереш после, защото има така малко... Да, защото като, да, да, като да. Отговори, кажеш истината и ще познае някой. Това не е ясно. Значи той е Христо Йовов. Не, защото имаше един период, който за малко да е в ЦСКА. Ами не, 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 друго имам предвид. Саш... Абе, сега така ги обяснявам, ще аз да пи. Напротив, перфектно ги обяснявам. Перфектно ги обяснявам. Ви си записа. 4 години е бил юноша на ЦСКА, преди да почне, преди първия си мъжки отбор, 4 години е бил в ЦСКА. И отива в друг отбор, откъдето му почва кариерата. Затова така малко... Ма на световното играл ли е, не се знае. Как ти ще знае, брат, че бе? Еми, не съм сигурен. Абе, то го пише, бе. 98 на първия матч в националния отбор. Светлио Тодоров. Играли 98-ма? От тогава е почнал мисля, да играе. Не мисля, че е играл 98-ма. И аз не мисля, че е играл. И пише от 98-ма на първия матч на националния. Абсурд да играе на световното поне. Може да е бил в групата. Световното си играл. Той е бил младежки национал по това време максимум. Абсолютно. Колко годишен е бил тогава? Ми, той е 4... Не, той е сега 78-ма. Че бил на 20 години. Абсурд да е бил на световното. Не може. Не е бил на световното. Може би след световното. 100% не е бил на световното. Той 3 или 4 години след това го продадаха на Портсмут. Аз съм сигурен на световното. Има 45 мача националния отбор. Абе, да ти е нещо много... Играл в ЦСКА в младежките формации преди да отиде в Добруджа. С тебе винаги има един и същи проблем. Комуникативен. Защо? Кое не казва? Защо друго? Чакай, това не знам, това не знам. Само това не бях сигурен дали играл във Франция. Добре. Шампион е слитък със сигурност. Прегледай записите после. Хубаво. Даваме ли ти точката? Да. Ай, няма да реши редактора. За мен ето той да каже перфектно си обяснява. Просто... Отличен си. Айде, и аз имам един българин за вас. Бивш футболист? Да. На ЦСКА? Не. На Левски? Не. На Славия? Не. На Ботев? На кое? На Ботев Пловдив. Не. На Черно море? Не. Локо Пловдив? Не. Локо София? Не. Спартак Варна? Не. Берое? Не. А играл ли е футбол изобщо? Етър. Играл е, да. Етър? Не. Локо Горна? Не. Ай, си хотим се. Стига. Пирин? Не. Яворе, те свършиха отборите. Известен, така ли? Това група е. Известен, известен, да. Национал бил ли? Литекс? Да. Литекс. И Литекс, и Национал, да. Българин ли? Българин. Българин от Литекс? Да, бе, българин. Кишишев. Светлио Тодоров отпада. Кишишев. 90-те години, така ли? Играл е... Шампионските години на Литекс. Там, ония години. Да. Българин. Къп, защитник ли е бил? Не. Нападател? Да. Българин? Да. О, чакай, бе. И не е Светлио Тодоров. Този... Не. Да. В смисъл, я си знай пак въпроса. Не, Светлио Тодоров ли? Да, Светлио Тодоров. Е, кай че. Точка за мене се, же. Не, ти каза, Светлио Тодоров отпада.
Това беше единственото, което каза. Томислав попита за дали е Светло Тодоров. Е, кай да, често, че... Вие донесте едно и също. Не сте се наговарали? Независимо един от друг, не си намисли и Светло Тодоров. Как сме се наговарали? Ема, виж го, той как обясни, гледай ти как обясни. Кое, един и същи футболист. Как съм обяснил? Ние почнахме да го питаме, като не е Левски ЦСКА, и изброяваме всички отбори тук от по карт. Кое не съм казал? Съпадението е, че наистина... Искаш аз бях кажа, сигурен, че Светло Тодоров ще ви изпържали тотално. От няколко хиляди футболисти се оцелихте двамата на Светло Тодоров. Абсолютно независимо. Защото те нападатели българи през ония години... И аз затова викам, ако не е Светло, по кой да? Не, бе, аз те мисля, само че сърби, те не имаха литък с един... Първите години като влязоха. Димчо Беляков имаше Стефан Юруков. Преди него. Стефан Юруков. Да. Преди да беха сърби и бразилци. Чакма ги кажем, ама... От Яленкович нататък. Добре. Сега в интерес на истината можеш и аз имам и други варианти, но... За да стане по-интересно... Добре. Ми факта, че в правилника никъде няма условия. Така е. Да не се дублираме. Така е. Пак ли му писаха на Александров тази? Е, аз позна как Светло Тодоров. Аз викам, не е Светло Тодоров. Оценявайки, че едва ли че се... Аз като каза нападател българ, как Светло Тодоров? Не, ти попита не Светло Тодоров. Стига. И аз какво е отговора на това? Просто. Няма нищо некоректно тук. Аз му сложих на голя, той без иска се удари в него и влезе. Еми, ти има и такива голи. Еле, добре. Резултат. Явор 3 точки, Ники 3 точки, Томи 1 точка, Боре 1 точка. Еми. Пак държа трето. Добре. Имаме ли време за загадки? А как да нямаме време за загадки? Кой е последният играч, обличал екипите и на ЦСКА, и на Левски? Значи, това е хубаво. Ето, това е добро. Да, това е добро. Консултирайте се. Ако може, онва да не пищи само. И на ЦСКА, и на Левски. След Пелето, кажете, е след Пелето има ли друг? Че е първият, за който се сещам. Чай сега. Пелето... Е Пелето, еми, дали има друг, че не се сещам веднага? Така. Се сещам за някого. Да ви помогна. Не. Чужденец за... Да не е той... Чужденец за... Сърджио Пуждане. 2009-та го взехме, он е Русия... А португалец ли беше? Да. Този Буш е по-отрано. А, Буш е да. Не, Буш е сега. Чужденци брим ли? И пощо не? Аз си мисля за българи само. Значи Буш, да. Буш е в Левски игра 2018. Буш игра до Делио Рос. 2018 някой дето да е бил преди това в един от другите отбори. Значи Буш е много възможно да е. Чай, оставаме като вариант. И ако не се сетим друго? Еми не се сещаме. Това ли е? Не, това е. Това е. А верният отговор всъщност е... Станислав Костов. Той е играл до по-късно в Левски май. Засече се с Буш, струва ми се, но до по-късно остана в Левски. Има ли една такава работа? Сигурно. И беше до преди 2-3 години беше. На ръба са, да, по-горе, долу. Са... Беше. Абсолютно са на ръба. Еми... Слави Костов, коя 2019-та ли стана голмайстор? 2-3 години игра, да бе, като се контузи. Да, и се контузи и после... Не сме добре разсъждавали... После той хубчев да освободи него, нали така да беше? Да. Не сме разсъждавали неправилно, но да, просто не се сетихме за Костов. Така беше, точно така беше. И сега... Интересен въпрос. Интересен въпрос, вярвам, че ще оцелите отговора. Евгений Христов задава въпроса. Евгений Христов, между 1966 и 1985, близо 19 години Левски няма загуба на Герена. С какво прозвище е известен този период, стадионът на сините и колко поредни мачове без загуба са постигнати? Значи мачовете без загуба сега е излишно да и много е трудно да се кажат. Стадионът му се казваше долината на глинените гранета. Добре, защо? Откъде е за това прозвище? Е, там от терена. Който? От терена, който е построен върху това. Върху такава глинаста почва. Глинаста е почвата просто. Какво? Глинаста е почвата, това ли казваш? Да. Добре. Верен е отговора, да. Просто за зрителите ама да добавим. Ама сега колко са мачовете, може да ми ги кажеш. Аз знам първата ни. Горе-долу, така. Въпросът е признаване на отговора. Горе-долу да видим мачовете. Е, нямам идея колко не съм замислил това. Първата ни загуба беше от Ботев Пловдив с 2-1. 66-та година.
Това е огромен период, бе. Огромен период. 19. Не, нямат загуба на Герман, нали, бе? Ого, добре. Сега, имайте предвид, сега, тук че не влизат, не влизат големите мачове софийски си играят на националния стадион. Лово, бе. Те не играят всичките мачове на Герена. И после, малко след това почват едни поредици. Какви поредици почват? Случва се. И пълнени мачове. Дайте сам мачовете да се концентрираме. Да почна ли да ти разказвам спомени от армията, бе? Не, дай така, моля ти за сега. После почваш една Ботев, Враца, пълна, Любо Пенев. Чакай, той ни чака. Добре, това са 20 години, грубо. По 15 домакин, по 10 домакинства, ако махте Софийска, са 200. Там некъде, 180, 200 трябва да са. Еми, браво, 203. Оцели ги. 181 победи, 22 равенства за тия години. Има е Левски малко, на Герена. Да, тук е малко по-съвременен. Ще е друга снимка на някои от тези герои. Тази снимка е по-гостоприемен стадион с тези герои. Доста по-гостоприемен на Герена. Както ми казва редактора, който я избрал, е контрапункт на въпроса, защото в днешно време май не е точно такава ситуация. Доста по-гостоприемно е там. Ама времена, какво да правиш? Добре, точката е за вас. Все пак, тук нямаше как Борето да сбърка, ясно е. Но пък за по-младите зрители, този въпрос е нещо, което носи допълнителна информация, навярно полезна. Навярно. Още един въпрос, който със сигурност ще донесе от подобен тип полезна информация. Ники БГ задава въпроса. Ники БГ, на кой стадион през 1982 е направена тази снимка при матч на националния ни отбор? Къде беше тая кула там, бе? Та кула не беше ли във Варна, Юрий Гагарин? Е това е Юрий Гагарин или не? Тук ще ви изключа, съжалявам, но ще ви изключа на лучкването, така че коментирайте си. Чакай да вас. Това не е ли по-голяма трибуната? Нисък Юрий Гагарин, тук... Не беше ли В-сектор по-голям, висок, бе? Целия да е по-голям. Та емблематична кула. Не, бе, по-голям беше трибуната. Едната трибуна на Юрий Гагарин беше много висока от весна така. Чакай сега. Да не е пък Христо Ботев на национална отбор, къде си играе Христо Ботев? 82-а година. 82-а при мач на националния ни отбор. Гле, колко хора има на пистата, бе. Ми, то така беше добре. Бе, не е 62-а, 82-а е това, бе. Обърнете внимание колко е голямо разстоянието между сектора и терена. Може би това е по-нестандартно. Значи, гледай сега, националния отбор в тия години, освен София, играеше, има мачове в Стара Загора, има мачове в Пловдив, има мачове в Варна. А, не знам. Абе, Боре, играли са по Руса, по Горна, някакви такива контроли. В Русе нямам спомен. Честно казвам, възможно е, но аз не това, се концентрирайте върху националния отбор, защото, както казва Ники, те са гастролирали навсякъде. По-скоро да, беше структура. Това са скулата на кой е такова. Не, аз се чува. Ако го знаят, аз не мога да гадая. Не, просто не ми говори. Ми е позната, не мога да се сета. Еми един стадион, налучкване ще е, явно ама един. Казвайте. Да, бе, Борех, ти се нагърби. А! Хубаво се нагърби. Аз в първият момент ми крумна Варна. Не е Варна, ми крумна. Не ще каже Варна, ама май не е Варна. Казвате Варна, ама не е Варна. Всъщност стадиона Хасково е това. Хасково е верния отговор. Хасково. И... Не, красота. Димитър Канев се нарича този стадион. Знам, той отбор им така се казваше. Да, и даже бием 1-0 в приятелски матч португалците. Струва ми се, че този двубой е част от програмата покрай обновяването на стадиона. Тогава той се разширява. Ти представи, че с Португалия, къде това, съм? Гледам, бе, съм дема. Гледам, колко хора има 80. Е, как няма да имаме човек? Ти представи си да идат Португалия да отида да играе 82-ро. Хасково, братче. България, Португалия. Бе, що не си го спомням, това става кулаве да му се не види. И аз не имам спомен. Аз 84-та като войник съм играл на този стадион. Аз съм ходил само като коментатор веднъж, ама то беше 90-та година. И да не помня тази кула изобщо. Това е, виждаш и снимка от картичка, мисля, че е това възпомнят. Да, бе, просто се чуда, па да нямам паника спомен за тази кула. Еми, и аз нямам спомен, то сега може и да няма. Аз не знам дали е има още тази кула. Няма. Много интересно. Долу на цветната снимка има. Но от достоверен източник, който е от този град и на този стадион. Сигурно ходи да тича и казва, че кулата си е там. Само веднъж съм бил на този стадион. Хасково би Янтрес 1-0 и Мари Стоилов кара гол. Това беше сезона преди да дойде в Левски. Аз съм бил няколко пъти на този стадион и няма спомен за тази кула. Просто не може да хората имат спомен. Имаше по-рано други снимки, са ни пращали от
Хасково с народ на Качулен на сградата от среща, която виждаме на сектор В, от един матч с ЦСКА, който е края на 70-те години. Това е, то, там има една, има една поредната, песен. Поредната, ето, знам, все да. Пак да си окажем. Но отиваме да се среща на връщане на ПЖ. Един от основните смисли на, на тия предавания с загадките, които правим, е за поредно. Предишното предаване беше една снимка от Търново. 69-та година влизали в А-група за пръв път с Видин. Влизали в А-група? Всякъде, навсякъде. Просто било... Тук само гледайте какво става. Помня, в предишни загадки сме показвали от Бургас, от... Черноморец. Черноморец и Левски. Не ли обикновено около 60-те години е това да няма къде и глада фърнича. Това 82-та вече не е чак... Казвали сме на Марик и Бар, Мюнхен, хората по дърветата, където се качва. Това беше за Шемахаско, 82-та година. Да, като имате преди, че... А и Португалия, нали? Не. По това време Хаско, аз доколкото си спомням, те още не бяха влизали в А-група или точно беше първото им влизане. Някъде, някъде в този период. Това са обновили най-вероятно стадиона. Пък може и по друга причина да е, но... нека да не забравяме, че по това време горе-долу, същия достоверен източник ми казва, че в Хаско играе някой друг, Анаско Сираков. Да, ами, началото на 81-а. Точно там е някъде 81-а. Преди да го върнат обратно в, в София, не, той... Не го са го направили там. Може и така да е, да. Той, той, даже, ши... той даже ни вкара гол на Гелена. Той е 63-и... Кой е? 3-та ли е Сираков? Точно 81-а, 2-а трябва да било. 62-а е Сираков, 81-а, 2-а беше там. И 82-а... А 63-та е Боби Михайлов. Боби Михайлов е 63-та, да. А Гибона е 62-а, с Наско изкокал. Абе, заради него там съм направил. Абе, идеята е друга. Идеята е, че каква грандиозна енергия е изпусната с огромна лекота и без абсолютно никакво съзнание, осъзнаване за какво става. Абсолютно. Да, и от Свищов са ни показвали включително снимки, пълни с народ. Питате ли ме колко такива мачове съм гледал, нали? И даже не говоря само тук за София, а по-скоро в провинцията. Следващата загадка ще се хареса много на определена част от вас. Тя си е хубава загадката, защото ще изброяваме футболисти. Иванов Стан. Избройте поне 20 футболисти от този шампионски отбор на Левски. Почнете ги поред, защото просто иначе стане. Хайде, хайде горе-ляво да почнем. Заред си горе-ляво с... Махнете това, добре. Горе-ляво е Шейтанов, легендата, Цанко, Драгич. Тренчев, Иванков, Головской, Станислав Генчев и Гошо Петков. Казвам всичко, което виждам от първи. До Иванков пропусна някой. Пропускам, затова казвам Головской. После Станислав Генчев и Гошо Петков. Пропускаш някой, Гошо Петков. Пропускам някой го. Така, долу то кой беше? Добре, Чиликов, Мартин Станков, 10-11. Макриев ли беше централна на пълата? 12. Макриев, така, долу... Коловати чак. Коловати, Гошо Бачев, Топозаков, Гонзо. 13-15. Мъри, 16, Гошо Марков, лека му пръс. 17. Сърбина, как беше? Пантелич. 19. Пантелич. Вавали беше то най-долу. Не, то по-късно дойде. Колко? Двама ли ни бега? Един. Един? Един. Кой наказахте, бе? До Чиликов ляво, до Чиликов ляво. Айде, още малко ви даваме. За един ви даваме още малко. До Чиликов ляво и горе до Иван. Кой друг? Отдолу, отдолу. Дарко, кой казвахте, бе? Долу... Това да не е Мечо Телкийски, бе. Де... 20. Мечо Телкийски. Иначе, какво още да ви кажа за този отбор? Не, че вие не го знаете, но припомним треньори в този шампионат. Интересното е, че са няколко. Да. Поне, мисля, че от сайта leski.info е вадена информацията. Любко Петрович, Наско Сираков, Георги Тодоров, който е на снимката, Рюдигер Аврамчик, 4. Това за един сезон ли? Да, да, Слава Люб Мусин. Петима за един сезон. Еми това е Любко, като се... Като се махна. Любко Петрович, 3 победи, 1 равен, 1 загуба. Наско Сираков, 1 победа. Георги Тодоров, 9 победи и 2 равни. Рюдигер Аврамчик, 4 победи и 2 равни. И Слава Люб Муслин, 10 победи, 2 равни, 1 загуба. Не са им давали голям толеранс. Не са ги бавали, не ги баваха много. 4 победи, 2 хикса, айде, 2 хикса, да те няма следващо. Левски става шампион, играе и в... Къде става шампион? Евротурнири и даже дуба печели Левски в този сезон. Какво смеете толкова треньори? Не ми го накрая сме, ни е вързало. Прави, даже на финала за купата Муслин, срещу ЦСКА беше. Муслин фактически завърши първенството, взе купата и титлата. 3-1.
И след това... Това беше Новче купа, да. Новче купа, 3-1. Финала ССКА беше Новче купа. О, да, да. Кабат тогава вкара третия гол. Саша Симонович кара също нещо такова беше. Не, не е Саша Симонович. Голубской вкара, после Гонзо и накрая Кабат. Да. Може и така да е било. А другото беше автогол. Автогол на... Няма значение. Също. На Драгич. Така ли беше? Драгич. Добре. Следваща загадка. Добре, Димитър Ейков. Димитър Ейков. Познайте този футболист. Сега как ще му кажем името? Той беше преди... Нали го беха взели най-големия талант там на казахстанския? Меси от Казахстан беше той. Меси от Казахстан. Меси от Казахстан е това, ама как се казваше? Никой не мога да ти кажа. Ето, Меси от Казахстан ти казваме. Знаем си го. По паспорт малко по-различно му звучи. Сега по паспорт, че е по-мене. Добре, чакай малко сега, чакай. Кажи ми, кажи ми първата буква на фамилията му. Много ще ти помогне. С. Добре. Сейдулайф. Не. Какво беше, бе? Хубаво, сетихме се кой е сега. Сетихме се. Шанс, ето времето си тече. По времето че, да ние го познахме кой е. Не ме да го помня как се казва по никакъв начин казахстанското мамо. Ей, такова, като ако дадеш един от ЦСКА Роснак, дето му викаха там руския Меси и някакви такива. Е, той ако ме пит, май Давидов се казваш. Денис Давидов, да. Ето, значи, виждеш ли как ги помня? От всяка страна има по някои Меси. Къде е Денис Давидов, къде е малко по-сложно? Къде е, по същото време бях горе-долу. Очаква се по-сложно да е казахстанското му имя. Колкото по-сложно, толкова по-запомнящо се, защото е уникално. Може да не запомните Ерке Булан Сейд Ахмет. Възможно ли е? Казах, само че казах Сейбулаев. И ти каза Сейбулаев. Сейд Ахмет е отговора. 19-та година е под найем в Левски. Три мача изиграва. Може ли Меси да не пуснете? Макар и от Казахстан. Кой ти ги дава? Колко да влезе в загадките? Ма нещо, контузийки го мъчили. Това на кой писа Божидар точката не видя? Това не разбрах рече. За вас била точката. И за нас се разбира се. Ерке Булан се идахмете за 12 точки, как ме го кажем. Познахме го откъде е, познахме го. Как му викаха, сега не мога да ги запомним. На почивката някой е влизал в съдийската стая. Ерке Булан се идахмете за 12 точки. Някой е влизал в съдийската стая, коридора се тресеше там. Не знам. Не знам. Я да видим сега. Ромо Урем какво ще ви пита? Ромо Урем. Кой е единственият футболист, спечелил требъл в Европа с два различни отбора? Требъл в Европа какво значи? Трите купи. Означава шампионска титла, купа на съответната страна и шампионска лига. Такъв требъл става въпрос. А това е въпрос, който е задаван поне 4 пъти в нашото шоу. Отговорът си е все един и същи. Давид? Не. Не, бе. Просто за затвърждаване на знания. Явно, че има... Затвърждаване, ние сме много тъпи, очевидно, нали? Защото... Явно, че има нужда от затвърждаване. Чакай, да бе. Имаше една песен всяка година по същото време. Всяка коледа по това време, да. Кой беше, бе? Не е Жорди Алба. Кой беше, бе? Ай, такъв... Оф! После отиде да играе по... По Америка някъде. Кои са отборите, ако знаем? Дани Алвеш ли беше? Не. Не Дани Алвеш, да. Аха, я чакай. Отборите, ако знаете, може да стане работата. Те се печели, трябва не са много, бе. Не са. Бар Мюнхен е един вариант. Аре, казвам ви ги отборите. То точката така и така ще е зрителите, но да ви видя с отборите. Да се доизложим. Барселона и Интер са отборите. Кой беше, бе? Това минало тия пани питаха. Аз забравям от записа до излъчването Венио, като го гледам вкъщи, па нема се такое. Какво ли от миналата година? Е, много. Сериозно. Записвайте си, бе. Не, бе, толкова много неща се случат до тогава, че... Добре, не знаете. Не знаем, не ни мъчи. Самуел е тоя, верния отговор. А, е тоя. Да. Тоя, бе. Да, бе, верно. Така, 9-та година с Барселона, 10-та година с Интер. Прословутия полуфинал, където Мориньо го пусна, десен бек ли го пусна, ляв бек ли го пусна. Да. Той тогава Диего Милито игра дешен бек в последните минути. Следващата снимка е много интересна. Мисля си, че е задавана и тази загадка, но снимката е готина, така че заслужава да я пуснем.
Калоян, Джупанов ни я праща. Задават, нали, надсмивайки ни се, че е, тия пак няма да го познаят. Тия тъпаците. Тия, виж. Калоян Джупанов. Кои са двамата футболисти на тази снимка? Добре, Холанд си е Холанд. Нали? Холанд си е Холанд. Холанд е ясен. А този други е... Гълов. Е Гълов. Пламен Гълов, разбира се. А, Пламен Гълов. Е. Пламен Гълов като играч на ЦСКА, Ерлинг Холанд като играч на РБ Залцбург. Матч? Червените лово. Ме не помнят нашите биха ли, не биха ли... Той какво това... Това е приятелство матча на Лига Европа. Не, това Австрия. Е контрола, той е още с австрийския. Помислих си, че е било в групите на Лига Европа, но понеже там няма много... Залцбург. Много победи. В групите на Лига Европа от този период нямаме победа, да. Два пъти влязахме... Не, един път беше Лига Европа, един път Лига на конференциите. Ама в този период... Даже Интер бихме в една контрола. Ами има записана загуба от ЦСКА, пък се... Да. Абсолютно. Влизат и там, стоите и в статистиката. Това му влиза в... Не, досият... в нищо в статистиката, само... Не, то му влиза, влиза като... за нашата игра, а влиза, там влиза. Влиза му като позитив, играваш с ЦСКА. Като си рови така в телефона, гледа и вика, пи, как паднахме тогава да въздат. Да, бе, да. Така е, бе. Ядо се, гадно му става, като се поля. Представете си колко готино би било. Това е, ето, супер идея. Може и ние някой ден да я осъществиме. Вместо нас тук да има футболисти, прио. И представете си някъде в някакво английско предаване, канат Холанд и го питат, защото ясно, че това е загадка. Каже, а сега кажи кой е тоя матч. И любопитно е дали си го изрови в главата. Интересно, все пак той не е на 35 години. Точно това е, че той не е много... Да са му минали 500 мача в това. А? Ще кажа, би играхме с някакви българи тук, паднахме си. Футбола, както и повечето игри, са въпрос и на емоция. Еми, така да винаги. Колкото и безмислен да е бил този матч, играва ЦСКА срещу елитен австрийски отбор, летен турнир, па зарадвали си се феновете на ЦСКА. Колкото и да се е забравил този матч. И колкото и да не се е случило нищо фрапантно след това в сезона. Абе, разбира се. Ама играеме матч за матч, радваме се на малките неща. И при нас, и при вас, и при всички това нещо си важи. Така че... Така е. Малко радост ни остана. Факта, че ги пикна една точка и от цялата работа. Сега една загадка, която със сигурност е пускана при нас. И вие, може би, голям е шанс всъщност да се сетите, но път някой зрител може да не я гледал. За него няма да е нещо като повторение. Да, въпрос е ние дали сме гледали. А вие сте гледали, аз това го знам. Георги Млекаров. Кой е отборът празнуваш на тази снимка? А това е Хебър Пазарджиев, Киро... Киро Василев. Киро Василев. Друго ще да кажа. Известен със сериозен пряко. Кой ще бърва не за ефир, второ за Коледа. С четири букви пряко. Не, Киро Пича. Киро Чара, примерно. Не, Киро Пича. Ясно. Добре, всъщност, верният отговор е точно този. Отбора на Хебър Пазарджик, който какво прави? Празнува от влизането си в А-група след победа на Трозова долина 8 юни 91 година. Всъщност това е завръщане на Хебър в А-група. И виждаме колко народ има в Пазарджик на стадиона за влизане в А-група. А преди това, я след това можеш Борото... А победи сега колко хора има на преди това, като влязаха, преди това, 2-3 години по-рано влязаха за пръв път. Да. Първият матч беше на армията. 3-2 за ЦСКА. Бяха Пламен Гетов. Не, сгънахме ги бая там. Имаше толкова много публика от Пазарджик. Е, като ви казвахме, че бяха малко на матча с Левски, това маха, но викате работен ден, не знам какво ме отстраняваш. Левски, този сектор там, виж колко ви е пълен. Най-големи времената бяха съвсем различни. Е, да, да, ние сравняваме с това за нас. Това е критерий за пълен стадион. Че по това време, съвсем сериозно, на тая група, в която е влязал Хебър 8 юни 91 и викаха групата на майсторите. Сега, ако някой нарече първа лига групата на майсторите и се опита да бъде сериозен, реакцията срещу него каква ще бъде? Позитивна. Позитивна. Не, ясно, много други фактори има. Някой ще каже, тогава нямаше никакви други забавления. Развлечения. Тогава чакахме. Имало, имало. Да, имало този момент, но ние пък винаги даваме контрапримера, че в момента тия всички забавления ги има и по света, нали? Ама, футбола там и тогава и сега да се е конкурирал с забавленията, които са били актуални. Не, факт е, че в момента... И тогава е имало актуални забавления, с които да се конкурира и сега има. Само дето конкуренцията е доста неравностойна в момента. Следващия въпрос е на Даниел Димитров.
Даниел Димитров, кой е този играч? Айде, честито. Той е от Уния. Дойдохме до тази серия. Той е от Уния. Не бе, това... Възможно ли е това да е Вандро? Не, не е Вандро. Възможно е, ама не е. Нали беше един готвач там, да не е той? Готвач ли? Е, бехте взели някакъв чужденец, който бил готвач. А, не си го спомням това нещо. Този... Аз не мога да кажа кой е. Нямам никаква идея. Но сигурно е много добър. Имахме един, който беше хирург. Ибрахима Гай. Такива имаме хирурзи много. Ама готвач не се сещам. Не бе, имаше бе някакъв дебеланко такъв. Просто, не, да, така физиономията е минала, но не мога да го свържа с нищо значимо. Сако ми това кажеш, не ли, имахте, имахте един не си син, какъв беше бе? Един да беше. Не, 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 съвпадаше с някакво име и на Лескар подобно. Ако ми кажеш, че, че е оставил някаква значима следа... Ми сега, ако му прегледаме просто статистиката, тя е 11 мача, 4 гола. 11 мача, 4... За 11 мача, 4 гола, а пък даже не е и чист нападател. Гледаш му статистиката и си викаш, ле-ле, бяхме го взели даже от MLS. Роланд Алберг се наричаше и още се нарича как? Така. Как? Роланд Алберг. 2018 година на пролет дойде с целта да замести Кирил Десподов и Фернандо Каранга. Заедно с един колумбиец и така нататък. Виждаме го, Роланд Талберг, колко го, каква следа е оставил. Ама да беше един единствен, не е, за съжаление. Ими 4 гола пак, бе, какво искаш? Атоматски е. Много говорим за конкурентност. И той остави следа. Мадаскепа направи брой мачове. Той направи брой мачове и много голяма следа остави тогава защитата на Лески. Това е положението. Ето, тук е на тази загадка, според мен, ако, ако го познаете, бих бил е, много чуден, ама... Е, ама все пак човека някакъв, някаква следа е оставил в историята. Въпросът е на Васил Илиев. Васил Илиев. До сега 7 пъти аржентински футболист е печелил златната обувка на Европа. 6 пъти това е бил Лионел Меси. Кой е другият? Е, това е другият. Това е супер познат физиономия. Пастина. Златната обувка. Той е... Марио Кемпес не, нали? Не, не е Марио. Това е толкова компрометирана награда, че просто... Моля? Компрометирана награда е тая, бе. Е, колко да е компрометирана имаме, награда? И ние имаме доста принос за това. Значи като Герт Мюллер е спечели и не е компрометирана. Като е спечели Петър не, Жеков да, е компрометиран. Това не ми е... Кой е казал Петър Жеков? Не е, добре, да кой? Добре, ще ти разпавам друг път. Сега няма време за това. Кой да е това, бе? Хайде. Златната обувка. Ако мъничко жокера дадеш, малко... Е, играва за Спортинг. Е, страшен жокер. Другия жокер е, че аз не го бях чувал. А, давай, добре, аз. Аме, ако вие сте, но това не сте, че вие да бъркате. Който е фен на аржентинския футбол, не го чувал. Да, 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 да. Тук, значи, просто го бъркам с... Ние ли се напъваме да мислим? Кой е? Отказвам се, да. Ектор Ясалде е името му. Еее! Разбира се. Знаеш ли го? Знам го, как да не го знам. Еми добре. Той беше един от първите... О, Боже... 73-74-та да. Спортинг Лисабон вкарва с 46 гола. Ясалде. Даже му виха Ясалде, нека да го пишеха. Еми ето, значи загадката ще е съвсем адекватно. Еми няма. Аз гледах, че е стара снимката, но нямаше да се сета името. Добре. Язък. 7-7 резултата между вас и водещите. И сега да видим на къде ще отиде този матч. Следващия въпрос е от Натанаил Нетков. Натанаил Нетков. Кой е единственият български стадион, на който е играл Манчестър Юнайтед? Ясно. Във Варна. На Гагарин. На Юрий Гагарин във Варна е играл Манчестър Юнайтед. Навярно ще... Спартак Варна. Вярно ще дадете още някаква... 82-та година беше матча, мисля, или 83-та? 83-та година е матча, 19 октомври. Виждаме няколко снимки от този матч, включително и афиша.
А пък виждаме и кадри, много редки кадри от този двубой се появиха в някакъв обзор на сезона на Манчестър Юнайтед. Нашите зрители ги виждат. Двубоя завършва 2 на 1 за Юнайтед. Да. И да, той точно тогава беше във вихрес. Се показват двата гола за червените дяволи. 19 октомври 1983 година. Майко ми. Тук вече не гадаваме дали е бил пълен стадион. Моля? Не гадаваме тук дали е бил пълен стадион. Какво да гадаваме? Той на всички снимки се вижда, че няма празни места. Нещо страшно. Но то на който и такъв матч в уния години да пуснеш Елепа международен, това е просто... Нали, в уния години английски отбор... Аз имах, просто... имах приятели, които се дигнаха, защото те бяха Юнайтед. Фенове на Юнайтед си зарязаха работата, нали сряда беше. И отидаха във Варна да ги гледат. Нормално, ама не, да, айде не съвършим. По това време Спартак се нарича ЖСК Спартак. Виж как са го написали плаката с уважение към гостите, първо Манчестър Юнайтед срещу ЖСК. Да. Е, имаше един такъв прием, който в Штатите в момента го ползват. Да, в Штатите е така. И в арабските страни. Добре, да. Продължаваме напред. Тази загадка беше ясно, да, че ще ви е лесно, да, но ценността бяха кадрите, които сигурен съм, че не много хора са ги виждали, иначе матчът е много известен. Въпрос от Кристиян Ралев. Кристиян Ралев. Кой е на снимката? Тодор Зайцев. Това е Тодор Зайцев, Ботев, Пловдив и Левски. Точно така. Тодор Зайцев, играч на Ботев, Пловдив и Левски. Началото на 90-те години. А, така още 2-3 такива. Да, да почнем да тупаме топката. Дай още 2-3-чки такива. Много техничен, повратлив халф. Да. Флангови състезател май беше, а? Не, халф. Халф ли беше? Халф. Добре. Тодор Зайцев. Фитрон. Еми. Хой. Така е. Първият GSM. Следващия въпрос. Дай още 2-3 такива ти казвам. Давам. И тук почваме обаче, да симулираме контузии. Тук обаче малко ще симулирате контузии. Мартин Симеонов, Василев. Мартин Симеонов, Василев. Кой е този футболист? Веднага ни пробутал тия. Смит Роу не е. Той е познат между другото. Има нещо. Не, как? Предполага се, че ако не ни е познато, няма да го пуснат. А, не е сигурно. Предполага се. България играва ли? Не. Не е за български отбор. Иначе в матч от евротурниите или с националния си отбор може и да гостува. Кой да е това, бе? Какво е това? Хладът за нещо? Не. Причи ми на един от Челси, ама... Ние той, очевидно. Да, никой не ми прича. Дай жокерче. Моля? Дай жокерче, 5 секунди има да. Ми, актуален футболист е. В момента играе титуляр за своя отбор. Добре. От начало беше ясно. Това е вратаря на Интер, знаете ли? В смисъл, Смит Роу не го знаете, ясно. Вратаря на Интер, знаете ли го? Е, не може да е Зомер това. А, не може. Е, стига бе. Това е Зомер. Ма той за Байер Мюнхен май игра по едно време. Е, стига, не отдавна. Не по едно време, а миналата година. Такава емблематична физиономия от толкова тая години. Година. Тая година игра. И те го изпратиха в Интер. Е. Като се контузи Нойер. Да. Той е от хората, които излежат по един и същи начин от 15 години. Да, както виждаме, тук даже има мустаци и брада. Не е съвсем млад. Е, стига как. Еми... Еми... Най-ценното в този въпрос беше, че мина една минута и половина-две. Има... Само, че много е сериозна ситуацията. Това е тук като Барселона и Интер последните минути в ОНМ, да си говорим. Следваща загадка, ще поразсъждавате малко и ще ми отговорите. Оле-ле. И съм сигурен, че имате шанса да стигнете до верния отговор. Тега дръптаме с една-две точки. Въпрос е на Красимир Георгиев. Красимир Георгиев. Кое е най-слабо резултатното световно първенство по футбол? Значи първите да ги забравим. Говориме за най-нисък коефициент голове средно на матч. Да, ясно. Аз предлагам да ги мислим от 90-та нататък. Дали 90-та не е?
86-та в Мексико, абсурд. Не. Казвам на татък. 90-та, като го каза. 94-та в Америка. 94-та в Америка, ще... да. 98 във Франция, не, сигурно. Абе, да не беше това... Или това в Япония и Корея, 2002 да не беше. 2002 Япония и Корея, май, че там нямам много спомени за... 2006-та беше в Германия, там изключено. А 2010-та беше в... ЮАР. И там имаше големи резултати. А 2014-та също мисля, че не е. 2018-та то беше в Русия. Аз да се спрям, не знам кое, ама 2002 предлагам. И аз мисля 2002 или... 2002 предишто беше... Какво се чуехме? 90-та беше. 90-та или 2002? Не знам. Както кажете. Аре, 2002. Казвате 2002. Казваме 2002. Добре, 2002 не е. Но е верният отговор 90-та. Ей, верно е най-мея, като между 2,21 гола на матч средно. Най-гадното е, като се чудим между две и винаги избираме и грешни. И винаги избираш. Да. Това е положението. Хубаво се ориентирахте, че тия първите са доста по-резултатни. Да, тия там е страшно. 66-та, 70-та, 74-та и там има резултат. 58-та е голова. Първото световно финал беше колко? 4 на 2 ли му беше? Голове колко искаш, ама... Италия 90-та... Едно от най-хубавите първенства. Да, да, много харизматично първенство. Уна естата италиана. 9-9. А, и това имам предвид. Абсолютно. Джана Нанини и Едуардо Бенато. Едуардо Бенато. Димитър Раденов. Димитър Раденов. Кой е този футболист? Майко мила. Не се посмихва и така, Яворе. Се мъчиме тук 5 часа. Чакай сега, поне да разсъждаваме. В България играл ли е той? Играл е. И то му личи. Толкова е играл, бе. Да не е пак от уния, бе. От уния, ми как? Е, значи, какво се мъчиме и дошло? ЦСКА ли играл или в Левски? На кой са го пробутали? ЦСКА. Аре, Николай Чо. И как се сети ти кой си? Е то? Вече ме смешно, бе. Стига. Имаш един, да не един аржентинец. Така. Може да е, да. Има нещо метиско в него. Някакво такова име. Таратанци ще е на края. Тарамбукор, не знам какво беше. Имаше, да, чакай. Тангариня. Тангариня. Това беше португалец. Не, той е португалец. Друг. Пак е... Някакво Т на С завършваше май. Не е ли Т? Ние си имахме един нов Меси, е той. Това беше новия Меси. Пристига тук и ги почва. Не съм сигурен колко официални матча като резерва има. 2-3 сигурно. Лукас Трекаричи. Трекаричи. Точно така. Лукас Трекаричи. Новия Меси. Бивши граждан. Ей, гордете се. Е, стига. Ние се гордем с дъски. Паме при 9 на 9 Лукас Трекаричи. Той, ако не друго, беше популярен с това, че е новия Меси. Няма как просто да не... Значи по един месец минаха през двата гранда за една част. Има, си цъкаме още с език. Цъкайте, 10 на 9. Тук става много интересно сега. Понема да имаме дългове, братче. Чули, става го интересно. Интересно. То и до сега си беше интересно. Това не го му интересно. Обаче Божидар Коцев се е снимал с някого и иска да ви пита с кого. Но се е снимал, бехме 9 на 7. Божидар Коцев. С кого съм се снимал? Така. Гледаме тук какво става. Хубаво се е снимал тоя младеж, ама... UEFA Champions League. А нека да купата като са разнасяли. Не. Е, да му се не види. Не, с купата преди матч, така да ви подскажа. Предсакани сме в края на битката пак. Е, известен е футболиста много. Падаме духом и телом. Да. Виждаме Шампионска лига и въвес отбора си в Шампионската лига да играе в София. Хайде, подсказвам. Виждате националния стадион там отзад. Какво?
Е, на лявата снимка се вижда фасадата на националния стадион отзад. Аз не виждам наблявата. Ако няма вижда, да, аз ви подсказвам. Ще трябва на някои тук, където идваха от... Е, с Левски сте да се играли, те, или па с... С тия сад. Е, той Левски не е играл. Години наред играл шампионско. Еми, то е достатъчно... С някои от Лудогорец тия, дето бяха тук, ПСЖ, Реал Мадрид. Да, и не само. Еми... Две групови фази изкараха София Лудогорец, да. Шампионската лига. Еко от Арсенал. И аз така си мисля. Както реагира и ява... ПСЖ. И без това времето свърши от ПСЖ. ПСЖ, кой беше? Кой е, бе, дома се не види, бе? Всъщност става въпрос за Хавиер Пасторе. Който? Няма се сета Хавиер Пасторе. Хавиер Пасторе всъщност им беше първата голяма покупка на ПСЖ с шейховете. Взеха го от Палермо. Стига, бе, човек. И... Е, няма как да се... Познаваме Пасторе. Е, сега, как ще познаете Пасторе? И той е ли е неизвестен, бе, Ники? Той е като... Тако в Париж, като престадиона. Както ние тракаричи не мога познаваме. Значи... Пасторе впоследствие игра и за Рома. Абе, хубаво, и до там. Не, помна го, аз го помня. И той... други. В Палермо съм го коментирал. Той в Палермо играеше. Там до там. Палермо... Аз че е стигнал до там. 45 милиона или колко платиха. Но ясно е, че от това шампионската лига беше с Лудогорец. Няма как да е Левски. Ама Верати не беше известен тогава. А, да, ама, или не... как, а то бе. Фигура, по-малко кът. Вероятно е да играл с Левски, а съвсем невероятно е да играл с друг. Абсолютно. Така, че... Не е физиономия, която да кажеш. Не. Е, как бе, това Пасторе, бе. Това, не, между другото, на тази снимка, ако го видя, ще го познае веднага. Е на тая голямата вдясна. Това не е, казвате сериозно. Не сте прави. Тук, ама това е мое. Три поредни тук и да обръщаме. То се е видело. Добре. Тук нека да загадваме още една, като загубиме. Айде, следващата загадка задавана преди. Тук ще... Можете, ще успеете, сигурен съм. Габриел Георгиев. Айде, че морала падна. Габриел Георгиев. Кой е футболистът в зелен екип и за кои отбори е играл? Е, това трябва да е Серж. Сержофу. Така. Батесер. Добруджа и Левски. Добруджа и Левски изчезнал безследно, не качвайки се на самолет за София от Швейцария, от Цюрих преди много години. По неизвестни причини. Е, за кои отбори още играл? Само Добруджа и Левски ли играл? Аз не помня за други. Е, аз така си го знам. Е, имаше на Добруджа ли? Е, сега. Майтапа се. Само за България става въпрос, сигурно. Добре, айде, давай. Печелите тук. Серж Юфу, къде изчезна този човек? Така. Но. Сега да го видиш, няма го познаеш, това беше преди 25 години. Ето бе, 11 на 10 в играта сме. Айде, стига сте гледали. Малко... Аре, уморът. Една-две добри атаки направихме. На новогодишните предавания, че оставаме, ако и сега сбъркам. Алмишев. Една-две добри атаки направихме. Да, особено тази стрекаричи беше. Георги Алмишев. От кой матч е тази снимка? Това е Йомов. Това е Йомов, ама... кой е сигурно, т.е. това, бе. Е, некой, дето мисли къде е Йомов. Виктория Пилзен, сигурно. Къде Йомов е вкарал важен гол, мисли? И с Виктория... Това е, печелите. Това е, Виктория, да. Пилзен е. Виктория, ето, бе, Пилзен, малко български да живне, бе. Бърна... Кой да е този зад него, бе? Е, Мазико трябва да е. Или може и той да е... Е, ги само фигури. Дето го изгониха в последствие в същия матч. Жорди Кайседо. Гей. Или Мазико, или Кайседо. Само то може фигури. Джефри да е. Абе. И това не беше съвсем отдавано. Просто изпуснахме явка на някаква инерция. Изпуснахме инерцията. Изпуснахме... За какво говорите? Айде ще говорите. Говорим после. Си нещо, бе. Що говорим? Ще чуеме в ефир не? Един спомен от този матч. Две години поред групи. Йомов тръгва напред. Топката рикошира. Йомов все още влиза в наказателното поле. Шут! Гол! Айде! Айде, бе! 2-0! Гол! Браво, бе, Йомов! Браво! Гол! Браво, бе, Ники! Юрген Матей! Само да ти кажа, как на този мач не можах да присъствам. Бях на един курорт на морето. Пълен с чужденци. И гледам мача на телефон. В ресторанта на телефона. Нямаше българска телевизия в съответния комплекс. И бях на път да обърна масата просто на третия гол.
Целият ресторант се събрал по мен. Той ще се мерваха със седалки на армията. Ама след това не се получиха нещата. Изпуснахме инерцията. Лошо, лошо. Изпуснахме диалога, изпуснахме. Това е което изпуснахме. Диалог трябва, а не дърпане на килимчето в една точка. Трябва да спечелим още две точки. Трябва още две точки и да си пускаме там финалната загадка. Гледайте допълнително видеосъдържание от предстадиона онлайн само на сайта maxsport.live.